Амин. Радост е за всеки вярен човек, когато прекрачи Божия храм. Радост, понеже знае, че има среща със своя Господ Исус Христос. Ние знаем, че нямаме някаква среща да се видиме с било пастора или някой близък човек. За нас е по-радостно, понеже знаем, че Исус Христос ни очаква тук на това място. И дори времето и всякакъв вид на препятствие, което може да дойде в твоя живот, ние прескачаме всички тези неща. Прескачаме ги не защото ги няма в нашия живот, напротив, има ги и те са доста повече от всеки друг, може би. Но ние знаем, всеки от вас знае, че тук той има среща със своя Създател, с този, който му дава живот или благословение, или радост, или здраве, или вечен живот. Така че аз винаги се радвам, когато става въпрос да бъда някъде и да вляза в Божия храм. Това е радост за мен, понеже знам, че Господ ще ми говори по някакъв начин. Не е нужно да запомня цялото слово, нужно ми е, знаете какво е нужно на един човек? Едно докосване, една малка капчица да се докосне от Исус Христос до теб и до мен. Жената, която толкова години се мъчеше да бъде излекувана и изцелена, толкова години, толкова пари е похарчила, разпродала е всичко, което имаше. И накрая си каза, искам само да се докосна до дрехата на Исус Христос. Не искам да чуя Божието Слово, не искам нещо друго, искам само едно докосване, едно пипане до Исус Христос и аз ще бъде изцелена. Тая вечер това докосване може да промени твоя живот. Това доближаване до Исус Христос и истинство докосване до Неговата дреха може да изцели твоя любов. Може да вземе проблема от теб, може да донесе това, което е нужно в твоя живот. Едно единствено докосване на твоя Господ. Ето за това чакам аз всеки път, когато идвам на църква. Чакам за този момент да имам истинско преживяване с твоя Господ. Не просто едно машинално идване на църква, отиване от църквата и в същите работи, идваме понеже по задължение. Не търси това. Не търси това. Просто идваш там, защото трябва да си там. Не. Ти идваш, за да намериш ето това истинско докосване до твоя Господ, който да те отдалечи, да те отдалечи от твоя свят. И в твоите мисли вече да няма, моите деца са болни, аз съм болен, другия е гладен, третия е жаден, петия е недоволен. В твоите мисли вече няма това нещо. В момента, когато има докосване, твоите мисли са чисти, чисти, единствено. Искаш да бъдеш заперен от Исус Христос и да казваш, не те оставям, Господи, не си тръгна от мен. Искам да остана винаги до Тебе. Това преживяване ни кара ние да посещаваме Божия храм. Това преживяване с Исус Христос ни дава сила да продължаваме напред, да му слушаме и ние да поклонеме, да търсиме това, което се случва на определено място, било тук или било на друго място. И ние поклонеме и търсиме тези неща. Аз знам, че всеки един от вас търси точно това. Той не вижда в брата си, в сестрата си, той не вижда хвалението или нещо друго. Той търси това докосване до своя Господ. Това е важно за мен. Аз по този начин живея. Мен не ме интересува обстановката или каквото и ще не. Търси ето тази малката капка. Една сълза, една малка капчета, която да се докосне до мен, за да може да разпали огън в моето сърце. И аз да се благодарен и жаден за моя Господ. Вярвам, че един ден все повече вярващи хора ще бъдем търсещи по този начин. Търсещи истинския Господ и виждащи само Господ, нищо друго, никакво материално нещо.
или каквото ще е. Нашата прицелна точка да бъде Божието Царство, Исус Христос. Това те усъвършенства, това те прави. Знаеш ли как те прави това? Както когато си се напил с вино, ама до толкова си се напил, че идва това чувство на любов в тебе. Любов, всеки който минава, прегръщаш го и го целуваш, със всеки се поздравяваш, всеки обичаш, на всеки раздаваш. Ето това чувство идва в нас, вярващите, когато имаме това докосване до Господа. Тогава дявол омраза. Това чувство омраза изчезва в този момент. Ти не си го спомняш. Това чувство да си скръзвам и да не раздаваш изчезва от тебе. Ти тогава си освободен до толкова, че каквото имаш в джоба издаваш и раздаваш. Ти си освободен до толкова, че най-големият ти противник да бъде вътре. Ти не си го видял. Ти отиваш и го прекръщаш и го целуваш. Ето това е важното за нас вярващите хора. Това е истинското преживяване на нашия Господ. С Него ти имаш. И аз искам всеки път, когато има събирания, служби или на друго място, където издигаме нашия Господ, това е най-важното, това е приближаването до Него. Да ви говоря хиляди часове за даване, вие пак няма да давате, защото не сте били докоснати от това, от тая капка. Не сте били опиянени от Божието присъствие, ние няма да даваме. Когато си въпроснат от Господа, няма да бъде нужно да ти казвам аз или който и ще не е. Давай десятката си, давай дарението си, прави добри неща, елавай църква, прави това, прави това. Няма да бъде нужно да ми бъде споменато това. Любовта, която имаш към Господа, тя ще те накара да правиш тези неща. Любовта. Исус Христос стои с Твоя Господ, така се казва в Божието Слово. Той казва, аз ще отида долу и ще дам живота си за тези хора. Нали си казал в ония стих, защото Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден син. От голяма любов. На него не му беше казано, умри заради тези хора. На него не му беше натикнано, както ние очакваме някой по-странно да ни говори. Той каза, аз сам си давам живота за тези хора, без никой да ме кара. От любовта, която има. Ето тая любов живее в нашите сърца. Истинската любов, която даваш. Даваш на драго сърце, даваш от времето си, даваш от труда си, даваш от всичко, което е твое. Ти просто не го считаш за твое. И това е истинското косване на Господа. Аз искам всеки път да бъда така. Както сте виждали и виждаме почти всеки път, постоянно пияни хора. Ама един и същи човек постоянно пиян. Ние не можем да го видим трезвен. Постоянно се напива. Така трябва да бъде вярващия човек. Не да се напива със слабо вино, от което след това идва разврат и лоши неща. А казва Словото, опивайте се от Святия Дух. Опиянени от Святия Дух да бъдеш. Да вървиш по улиците, както върви пияния човек. Не може да върви правилно. Е така да вървиш по улиците и от лицето ти да излъчва любов към хората. От твоето движение, от твоето ходене, от твоето докосване да протича Божията любов към народа. А не с погледа, който правим така и гледаме хората с омраза, а с любов. Ето това докосване искам да можеш. Ето това е докосване, аз търся и го преследвам. Всеки път. Той идва за известно време. Идва докосване от любовта. След това ти пак го търсиш, той пак идва. Докосване изчезва. Той не стои постоянно върху тебе. Ти не можеш да бъдеш отворен и сяло, той да стои върху тебе 24 часа. Обаче ти трябва да бъдеш, докато да го търсиш през цялото време. Пиенето, говоря за пиене, но нямам предвид това пиене, което си пие в света.
Вие то, за да бъдеш пиян, ти трябва постоянно да се напиваш. Спреш ли за известно време, ти ще изтрезнееш. Така че пиянен човек се старае постоянно да има пиене. Поддържа се с пиене. Вярващия човек с какво се поддържа? С Святия Дух. Той се поддържа постоянно. Той не казва, един път ще изпия, Святия Дух ще дойде върху мен и това е край. Не ми трябва повече, готов съм вече. Не. Утре пак ще паднеш в този свят, пак ще видиш болестта, пак ще видиш нямането, пак ще видиш безработицата, пак ще видиш скъпия човек, който е страдал и ти не можеш да го помогнеш. И ти почваш да се отчаяваш. Тогава ти трябва да изгубиш. Тогава ти трябва твоя дух, който да донесе радост, смелост, любов, доверие към твоя Господ Исус Христос. И тогава само попитай, едно докосване ми трябва, за да бъде изцелен. И аз се надявам и вярващите хора в нашия квартал да излъчват тази любов от лицата си. Да бъдат разпознати от 100 метра. Да разпознавам, че ти си вярваш. Ти да разпознаваш, бе, че се вярваш, без дори да си отвори устата, само като го погледнеш, да кажеш, този е Божи човек. Този е вярваш, че те излъчваш. Самия Господ. Пяна човек не е нужно той да ти казва, аз съм пян. Пян я никога няма да ти казва, аз съм пян. Питайте, пян човек. Абе ти пян ли си? Не съм пян, децата ми добра, така казвам. Ние не може да кажем, аз съм вярваш. Хората ще те видят. Както виждаме пияния човек и разпознаваме по неговата походка, по неговите рефлекси, ние казваме, този човек е пиян. В деня на 50-та, когато Бог изля духа си върху църквата, 120 души в горницата се напиха от сладко вино, тя казва хората. Тези са пяни, напиха се. Кой каза, че са пяни? Как разбраха, че са пяни? Видяха вино, някой им продаде вино. Те усетиха силата на това място. Усетиха викането. Има ли усещане в нашия квартал, че има вярващи хора? Има ли усещане? Няма го. Защо ми няма, брати и сестри? Къде сме ние? Криеме се и ставаме заедно с другите хора, с тях, трезвеници. Бъди пиян. Пиян за твоя Господ. Бъди освободен, пияният човек е свободен. Той е почти като луд. Бъди такъв. За да може да има разлика. И всеки, който те вижда да каже, този е вярващ. Думата християнин идва не защото апостолите тичаха и казваха, ние сме вярващите християните. Знаете откъде идва тази дума християни? От хората, от света, от невярващите. Когато видяха в деня на Пенесятница Петър как го повярва на хиляди хора и 3000 се спасяват, покайват се и с дързост и смелост излезе и проповядва, когато вижда, че този млад дякон Стефан имаше 17-20 годишна възраст. На тая възраст обикновено ние сме по дискотеките, заведенията и търсихме нещо друго. А дякон Стефан се изправя срещу една разярена тълпа и проповядва Божието Слово и се казва, а те чакаха как да свърши, за да може да го разкъсат. А той не постои там и проповядва. Ето това ме кара хората да им кажат, това са християни. Защо? Защото следват Христос. Аз и ти трябва да искаме да бъдем християни, да бъдем наречени от хората по християни. Като вършим това, което върши Христос.
търси винаги това доближаване до Господ. Това докосване до Твоя Господ. Не допускай той да отиде на друго място. Бог да и благослови. Ти какво ще кажеш, учителю? А Исус просто замълчава и им казва така. Ако някой от вас е праведен, нека да хвърли камък. И тогава всички поставиха камъните долу и си отиваха. Това се показва милост. Това е докосване. Това е докосване до нея. Милост. Към нас винаги е показана милост. Ние не заслужаваме нищо от Господа. Ние не можем да докажем и да направим нещо, което да привлече Бога. Не може. Нашето самото естество е грешно и недостойно Бог да се докосне до нас. Ние сме обвити в грях. И ние не можем да привлечеме Божия поглед, понеже светът ни огражда всякъде. И към нас е показана милост. Просто е така, както се казва, по благодат сте спасени. Това е благодата. Самото естество на Господа, който се докосва до мен и до теб. Както също така се казва в Божието слово, а на всички вас се даде дух, мярка от духа на Господа. На всеки един от нас. Има по нещо върху нас сложено, с което ние сме запечатани или пък имаме штампировки или печат, който казва този вече е запечатан с Господа. Така че това е Неговата слава, това е Неговото помазание, това е Неговата милост показана към нас. И тя може да дойде без да има разговор. Тя просто се показва и така незаслужено. Както се показва към тая жена. Исус Христос нищо не каза на жената. Той каза на другите хора. Аз ви казвам, ако вие сте правени, хвърляте камък. И те, понеже знаят, че не са правени, оставиха. И тя беше свободна. И ето го сега, второто нещо важно, което виждаме. Тогава Исус Христос отиде при нея. Първо й показа милост и след това отиде при нея. Спомните ли си думите, които ви каза? Какво ви каза? Жена. Казва и, къде са хората, които посъдиха? Няма ги. И той казва, и аз не те осъждам.
Pietro, você dá Словото, кой ти казва, както каза брата. Иди си и повече не се решавай да не те сполети по-лошо нещо. Това е Слово, което идва. Това е заповед, което Бог дава. Иди си и повече не се решавай. Бог ти казва ли тези неща на нас? Как ти говори Господ? Как ти говори Господ? Чрез нашето Слово. Словото е дадено за нас, да дойде в нашия живот. Ние да променим живота си спрямо Божието Слово и когато сме подготвени, изпълнени с това Слово, живеем това Слово, ние да го говорим на хората срещу нас. Разбирате ли? Словото, когато се говори, то не говори, никога не мисли тези неща. Това Слово, което се даде от пастора, беше за тая сестра до мен или за оня брат до мен. Не. Словото идва директно. Всеки приема Словото за себе си. Исус Христос към кого отправи Слово? Първото Слово беше отправено към хората. Казва, има ли праведен помежду вас? На друго място се казва, не съдете, за да не бъдете съдени. Не е същото Слово, което Бог казва на хората. Кой от вас е праведен? Нека да хвърли пръв камъка. Същи думи, само че по друг начин. Не съдете, за да не бъдете съдени. Ето го Словото. И второто Слово идва до дадения човек. Оня, който беше там долу, който беше готов да умре заради греха си. И Словото казва, и ти си повече не се решава. Така че Господ иска да говори Словото си. Иска да говори на някой. Той не иска да говори на столове, той не иска да говори на камъни, той не иска да говори на дръвчета. Той иска да говори на хора, които ще го разберат, които ще приемат Словото и ще извършат Неговата воля. Това иска Господ. Така че Той търси верни хора. Търси хора, които да откликнат, да кажат, ето Господи, аз съм, изпрати мен. Нещо време, църквата трябва да бъде точно от този вид хора, които да кажат, ето Господи, аз съм, изпрати мен. В момента, когато ти не откликваш, не се явяваш на даденото условие от Господа или призив от Господа, Неговия поглед се отдръпва от тебе. Дали? Когато стоиш и викаш към някой, Георги, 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 обаче Георги се отрежда, бърка си в телефона, в интернет нещо си търси, или пък си рисува, или пък си прави нещо друго, а Господ му вика Георги, Георги. И тогава, когато Господ вижда, че той човек му обръща внимание, виж какво става с погледа на Исус Христос, просто го предига и на друго място гледа. И Георги вече е забравен. Той вече е отхвърлил. Той отхвърлил призива от Господ. И той отива при Иван. Иване, Иван казва, ето ме Господи. Важно е ние да чуем Божия глас, когато Бог говори, да разпознаваме Божия глас. Ние казваме, по-добре, ние го разпознаваме. Трябва да има Божия човек до тебе, за да те научи как да разпознаваш Божия глас. Ние може да бъдем избрани от Господа. Избрани. Но без да разпознаваме Божия глас, сега ще казвате, как може да бъде така? Ще ви дам пример от Божието Слово. Човек, който не може да разпознае Божия глас, а въпреки това беше избран и отделен за Господа. Един човек имаше две жени. Едната жена му раждаше деца, а пък другата жена, която се казваше Анна, беше бездетна, не може да му роди. И всяка година те отиваха в храма, за да принасят жертви на Господа. И тази, която имаше деца, натякваше на другата, т.е. укоряваше я, караше да се чувства зле. Нали, ето виж, моите деца, пък ти нямаш деца, нали? И тази, която нямаше, всеки път си отиваше в огорчението и разплакана. И един ден тя стои в храма, сама, и започва да се моли, разпалена в духа, кара се на Господ.
Господи, ако ти ми дадеш син, през тая година, аз ще го дам на тебе. Да ти служи. Ще се отрека от него, ще го оставя в храма ти. И Господ послуша нейната молитва. И на следващата година тя идва в храма, вече с детето си. И го оставя в храма. Отделен, осветен на зарей на Господа. Знаете ли кой е този човек, който беше оставен в храма? Пророк Самуил. Беше оставен там. И когато навърши 7, 8, 10 години, може би не знам със точност, той беше под авторитета на един Божий човек, свещеника, мисля, че се казваше Июй, който беше първосвещеник тогава в храма. И Самуил беше малко детенце, помагаше в храма, чистеше, правеше различни неща. Той беше отделен, избран, той беше посветен на Господа. И един ден, понеже злото, което вършиха синовете на този свещеник Юй, те бяха по-големи, те вършиха много грехове. Взимаха от обречените на Господа, взимаха от жертвите, които бяха принесени, и изнасилваха жените, свещеници хора. И Бог каза, до тук бидете от тях. И той отива при Самуил, Господ. И му каза, Самуиле, и Самуил се събужда и си казва, вика ме някой, сигурно свещеника ме вика. Отива при него, чичко свещеник, ти ли ме викаш? Не, не, те викам аз, отивай да спиш. Отива втори път, Самуиле, той пак отива при него, другия човек пак го изпраща. Трети път пак го вика. Той пак отива при него и тогава свещеника се усети, че това е Божия глас. Той разпозна Божия глас. Самуил не разпозна Божия глас. Не разбра, че това е Господ, който го вика. Ето как е примерът. Може да си отделен за Господа. Посветен за Господа. Но да не можеш да разпознаеш Божия глас. Трябва да бъдеш научен. Ти никога преди това не си чул Божия глас, няма как да го разпознаваш. Защо малките деца разпознават гласа на своите майки и баща? Защото са малки с тях. И те постоянно ги слушат, млъкни, не плачи, не искай това, прави това, прави трето, четвърто. И този глас се забива в мозъка им и те ще го разпознаят от хиляди гласове. Обаче, Господ не ти говори всеки ден на тебе, ти да разпознаваш Неговия глас. Ти трябва да бъдеш научен да разпознаваш гласа на Господ. И тогава свещеника му каза, сега си отиди и спи. И ако дойде този глас и ти извика, трябва да кажеш, да има отговор. Ето ме, Господи. И тогава Господ му откри какво ще стане с този свещеник и с неговите деца. Така че Господ търси хора, за да може да бъдат научени на него и да слушат неговия глас и да се покоряват. Думата, която ние винаги трябва да кажем, това е, ето ме, Господи, което означава, готов съм да те виждам, да те слушам и да изпълнявам, Господи. Това означава, ето ме, Господи, аз съм цял Твой, вниманието ми е насочено към Тебе. Ти не можеш да кажеш, ето ме, Господи, ако изчакай малко, нали? Когато казваш, ето ме, Господи, означава, цял съм Твой. Което показва, ти не можеш да кажеш на твоя пастор, ето ме, пасторе, ама изчакай да се свърша моята работа. Когато ти вика Божия човек, когато чуеш Божия глас, озови се и изпълнявай това, което ти е казано. Не го пренебрегвай, защото той ще търси друг човек. Така че виждаме, Господ търси хора, с които да работи. И аз вярвам в себе си, че Бог е намерил хора. Само чака хората да кажат, ето ме, Господи. Това сме ние. Ние вярващите в този квартал.
Бог е наведе хора, за да избави нашия квартал, за да избави твоето семейство и моето семейство и целият ни квартал. Бог намира хора, с които да го направи това нещо. И Бог е избрал мен, всеки един от нас. Проблемът е, ние кога ще можем да кажем тая дума, ето ме Господи. Което означава, знаете ли какво означава в реалния живот? Тази дума е ето Господи. Означава, аз съм 100% твой. Какво означава 100% да бъдеш твой Господи? Твоя бизнес не е по-важен от Господа. Когато става просто да избереш бизнеса и Господа, ти просто казваш на бизнеса, изчезвай. Господа не може да бъде твърден от мъж. Когато става просто дори за твоето семейство, това означава, ето ме Господи, твоето семейство не е по-важно от Господа. Когато означава за работа, но аз не мога това, аз съм на работа. Тогава казваш, ето ме Господи, ама извинявай се, за сега не мога. Може ли утре да го направя? Може ли след 5 дена да го направя? Бог идва сега на момент и казва. Петко, Иване, Георги и ние казваме. Ето ме, което означава всичко море е твое. Аз вече нямам нищо, с което да се обърна назад. Означава, че аз съм насочил погледа към Исус Христос и чакам указанията. Кои указания може да ти даде Господ? Може да ти даде откровение. Откровение как ще бъде избавен твоя квартал, как ще бъдеш избавен ти, дори как може да пострада някой. Бог ти дава това откровение. Проблем е, когато Бог ти даде това откровение и ти го вземеш, да не го държиш със себе си. Да бъде като да го занесеш на това място, което Бог те праща. Защото виж, Божите неща са много сложни неща. Това да казваме, че сме вярващи хора, нищо не доказва. Казвам ви го често, нищо не доказва. Това дори, че не колиш ракни и гъска, нищо не доказва. Това е част, което ние нали казваме, ние не служиме на други богове. Но за Господа нищо не доказва. За Господа е по-важно, когато си даде 100% в Него и вземеш Словото, веднага да го занесеш на правилното място. Там, за където си насочен. Защото от теб зависи да стигне Божието Слово до определено място. Ние сме хората, които сме длъжни да занесем Словото. Колко хора тук на това място, когато чуят Божието Слово и се отидат, почват да го споделят със своите семейства. Честно. Ти правиш ли това? Някой друг? Вие имате служба в сряда и неделя. Неделя, какво слово имаше? А то неделя беше там. Беше там. Когато се споделя Божието слово в семейството, той се размишлява върху него и той не може да се направи. Не че след известно време ние ще го забравим, естествено. Но ако постоянно е в устата ни, ние не можем да забравим. Ето какво означава да бъдеш 100% посветен, който се казва, ето ме Господи. Има опасност да кажеш, ето ме Господи и Бог да дойде в твоя живот. И да изяви своите цели намерения за някои хора, за квартала, за тебе. Има опасност да си навлечеш беда, ако не го направиш.
Знаете ли как го разбрах? Когато Господ отиде при пророк Йон. Пророк не е обикновен човек, който идва на църкви и се отива. Пророк е служител от петкратното служение, което Бог избира, Бог дава. А по това време пророкът беше всичко. Бог говореше чрез пророци. Както сега е разширено, има пастори, по това време пък беше обратно. Имаше повече пророци. И Бог идва при него и той казва: ето ме, Господи, так ще върша твоята воля. Аз съм предаден, защото ти казвам, ето ме, Господи, значи тук съм. Идва Господ и му казва: отиди в град Ниневия. Хората са много зли, много лоши, разрадени. Отиди и им кажи, че ще ги унищожа. Господ говори и вика. Пророкът казва: ето ми, Господи, Бог дава Словото си върху него. Пророчеството. Сега остава човекът да отиде на правилното място и да го говори. Другата разлика, която ние може да не ги обръщаме внимание: аз съм чул Божия глас. Бог ми е говорил. Ама аз не съм го казал. Аз не съм го изпълнил. Какво се случи с този пророк, когато отказа да отиде в посочената точка? Реши да тръгне в друга посока. И тогава дойде проблема в неговия живот. Позова се в корема на една риба. На дъното. Рибата къде ще бе? Голямата риба. Дайте му по-ясно. Дълбините. На дъното. Което означава онзи стих, който се казва: и падането на тая къща ще бъде голямо. Срутването ще бъде голямо. Ще падне от високо. Ето го, пророкът на високото ниво, как е паднал на дъното. От своето непокорство. Нещото не е чул Божия глас. Нещото не е казал: ето ме, Господи. А защото си е избрал да каже на Господа: ето ме, Господи, ама само за добрите неща. За лошите не ме пращай. При лошите хора не ме пращай. И това дойде проблема в неговия живот. И трябваше той да се осъзнае. Божието Слово трябва да достигне до определено място. И ако трябва, той ще стигне на сила до там. Знаете ли цялата история за този пророк? Какво става? Аз така разбрах за него. Град Ниневия бяха лоши хора. Но в този град имаха Бог, на когото служиха. Знаете ли кой Бог имаха те? Бог на морето. Бог на морето. Те почитаха много морето. Водата. Рибите вътре. Това бяха техните богове. И виж, Господ, колко е хитър и мъдър. Как се докосна до тяхното сърце? Той не изпрати там евангелизатори и хубаво хваление с яшарки методи. Той намери по друг начин да докосне сърцата им. Тази голяма риба, която глътна пророка, след три дена се издигна до брега и изсвърли го. Изсвърли го, ама точно тогава, когато имаха празник. И те бяха всички около на брега. И всичко това те видяха. Затова се довериха на този пророк. Те казаха: това е човек изпратен от нашия Господ. Поне ще почитаха Бога на морето. И така се покаяха и спасиха живота си. Но ето, Божието Слово достига
do svojho tela. И има ефект. Затова ти казвам, Господ търси хора, с които да работи, обаче Той им дава указания. И ние хората сме длъжни да изпълним всяко едно указание, което Бог е посочил. Да бъдеш внимателен върху думите на Господ, който Той ти говори. Не ги взимай просто е така, някакво слово, което дойде и аз не съм му обърнал внимание, пък айде сега, голяма работа. Не, словото е важно, понеже това е твоето указание към тебе, ти какво трябва да правиш. Когато чуеш Божието слово, занеси го в твоето семейство, занеси го на хората около тебе, разпредели това слово, да излезе от устата ти, да говориш словото, да живееш словото. Това е да кажеш, ето го Господи. В противен случай Господ се отделя от теб, ако ти не извършиш неговата воля. Сега само ще ви прочета една история, ще приключи нещото. Много време говоря в ефир. 7:30. В първа книга на царете може да отворите. В 16 глава. Първа книга на царете. 16 глава, по 14 стих. Казва се така, а Господния дух се беше отеглил от Саул и зъл дух от Господа го смущаваше. Господния дух се беше отеглил от Саул. Сега задай си този въпрос. Защо се отегля Господния дух от Саул? Как може да се отегли Божия дух от човек? Така е. Когато не се покорява, Божия дух се отделя. Както ви дадох примера с Георги. Георги се услужва. И Бог се отделя, не търси и Бог. Това означава този стих. А Господния дух се беше отделил от Саул. Защо? Защото Саул не се покори на Господа. Той беше избран от хората, от Господа, поставен, добър човек, вършише Божията воля и имаше успех в живота си. Докато един ден Господ му казва, ще предам врага ти в твоята ръка. И слез ми го поведи, аз ще бъда с тебе. Обаче не искам да вземеш нищо от врага си. Всички да бъдат убити. Царе, царици, всичко да бъде изтребено, убито, унищожено, премахнато от лицето на земята. Не искам дори животи да ми взимаш, телета, овце, крави, нищо не искам да взимаш, злато, нищо. Всичко да бъде избито. Това е условие. Това е договора, за да може Господ да бъде с него. И Саул каза, ето ме Господи, ще правя това. И тръгна. И Бог беше с него. Той спечели. И тогава непокорството на човек, алчното око на човек, аз за Господа ще го направя. За Господа. Взе си най-обявените телета, сигурно си взе и злато и казва, златото ще го дам в църквата, обявените телета ще дам принос на Господа. Братска трапеза ще направя за Господа. Остави си царя жив, да му прави компания. Това е човешкото око. Аз ще го непокорствам. И за това идва в рок и му казва, Бог се отделя, защото ти не си бил покорен. Не се покори. Затова си казва, Божия дух се оттегли. Ето как се оттегля Божия дух от нас, нямащите хора. Само при едно непокорство, край няма до Божия дух.
Затова ви казах от начало, винаги трябва да търсиме това докосване до Господа, което означава Божия Дух да бъде винаги до нас. Винаги го търсиме, не един път само. Защото Господ идва всеки път и ни дава нови и нови указания. И ние трябва да слушаме добре и да го направим както трябва, по същия начин. За да може да изпълним това и Той да остане върху нас. Едно невнимание, ние отблъскваме Божия Дух от нас и Той бяга. И ние си казваме, Бог е с мене, Той ми помага, ето короната е на главата ми, обаче Господ вече не е. Ти вече не си загриган. Ти вече си уязвим от всички страни, като Господ не е сложил ръката си върху тебе. Той се отдръпнал от тебе. Името остава върху нас. Короната, титлата остава. Пастор, да, съм пастор. Ти си дякон, да, съм дякон. Ти си цар, да, цар съм, ето виж короната. Обаче Господ не е там. Щом Бог не е там, то няма живот. Както се казва, аз съм лозята, от тези ми земеделица. А вие сте пръчките. И какво казвам? Всяка пръчка, която не дава плод, той е отрязва. Тоест, която не се покорява, той е отрязва. И тя пада. И след това какво става? Изсъхва. И се хвърля в огъня. Тя е близо до лозята. На сантиметър от нея. Обаче тя изсъхва. Така става с вярващия човек, който не се покорява. И се отегля Бог от него. Той угасва. Не веднага, но угасва, защото няма живот в него. Когато казва се на едно място така, излечение, знаете го това, този стих. Когато човек се отегля от Господа, нещо такова беше. Когато човек се отегли от Господа, напусне Господа, тогава седем други духа го овладяват. По-зли духове имаха върху него. По-зли. Ама кога? Когато той напусне Господа. Да. Седем още по-зли, зли духове имаха. Вижте сега, това е стих какво казва. А Господ, а Господ Исус не беше отеглил от Саул. Нали, първото нещо. И вижте какво става. И зъл дух от Господа го спрощаваше. Ето го, второто нещо. Зъл дух веднага идва да взема мястото на Господа. Място не може да остане празно. Веднага си взема. Нашето тяло се казва, че е храм на живия Господ. Бог къде живе? Тук. В тази сграда не може да премина по вас. Бог живее вътре в сърце. Нашето тяло е Негов храм. Обаче нашето тяло, той става храм не само на Господа. Знаете ли, че и дявола си търси място? Дявола не може да дойде така, някакво чудовище и да го видиш. Дявола действа по същия принцип, чрез хората. Дявола иска място, в което да се засели там. Някакво плът, било куче или свиня, както имаме пример в Божието Слово, или човек обладан от зъл дух, нали, четене в Божието Слово. Тоест дявола също си търси място. И той идва и чука. И ако ти кажеш, Господ, вече е тук в сърцето ми, той си отива. Обаче когато идва и почука и вижда, че мястото е празно, той идва и стои.